чрез движение, чрез пеене тази енергия от себе си и навън, чрез една медитация да я събереш в точка, да собствената си енергетична същност обратно. След това, чрез самомасаж да напластиш тази енергия по меридиани, мускули. След това една йога, която да разтегне сухожилия. Една йога на смеха, която да цъфтиме като цветя. Говоря за това не, че моя практика и че е нещо, да кажем, уникално като сет, като нещо, което отговаря на съвременния начин на живот, динамичен. Говоря, че то помага на хората. Аз не казвам, че моето нещо е добро и говоря за това, че хубаво и бъдещето е това, че практики и изкуства ще почнат да се иновират и интегрират едно в друго, за да могат да дават много повече за кратко време на хората. И чрез това много повече и на различни нива, на звук, на емоция, на мисъл и осъзнаване, чрез това, което правиш като практика, какво се случва в Вселената, да осъзнава себе си като същество, като енергетична машина или инструмент, чрез която ти самия да можеш да повишаваш, да понижаваш вибрациите, чрез собственото си изражение, стойка, глас, да можеш да се анализираш сам самия, как вибрираш. Харесва ли ти спокойно? Да можеш да се самоосъзнаваш като енергетична вибрационна същност. Ако махнем всичко, нали, така като всеки баща, работник, шеф, каквато роля има изпълнява в ежедневието, в един момент всичко се свежда до някаква вибрация, някакъв покой и изразяване на тази същност чрез някаква дейност. И това е ежедневен модел, в който ние проявяваме нашата собствена същност, енергетика в различни дейности. И когато се занимаваме с различни практики, които отварят осъзнаването, познанието, знанието, умението, контрола върху собствената ни енергетика, състояние, ние може да го използваме в ежедневието си. Както, нали, казах за песента, да си запееш, правиш нещо, да спреш, да се раздвижиш, да си дадеш между часи, да можеш да си го даваш редовно и осъзнато. И не че трябва а да го осъзнаваш като жизнена потребност ти да цъфтиш, ти да светиш и да течеш. Защото същността ти е, дошли сме тук не да страдаме, въпреки че има и такива съди, но да се научиме да се радваме в страдания. Всеки се сблъсква с трудности, проблеми. Въпросът е там да открием нашата радост, нашата ритмика, да знаем, че ако вършим по един определен начин дейността, която правим, примерно караме кола, има различни тертипи или модели на шофиране. Всичко излиза от нашата собствена енергетика, от нашия модел на мислене, на реакциите на света. Случват се различни неща, тези неща коригират нашите експресивни, нали, проявителни модели, коригират ги, ако са прекалено изготливи, случва се нещо да ни накара да спреме, да се осъзнаем, да овладеем и другата част на проявлението на тази същност и енергетика. И най-важното, поне за мен, в моят живот, аз съм го направил като философия на живот, е да се научиш да цветиш на всеки един момент. Дори външно да е stoneface, вътре да е мир, да усещаш тази вселена, как всичко се случва. Да има силата, ако те
ежедневието те натиска и те напряга и си кажеш, хоп, стоп, чакай, да взема въздух, да си справиш, да дишаш свежи въздух, да чуеш някакъв различен звук, който да те извади от хипнотичния дейността, която правиш. И всичките тези практики ни дават тази осъзнатост за собствената ни енергетика. Но виждате колко е пълна залата с хора, които се интересуват от енергетика. От собствената си енергетика, от собствената си енергетична, вибрационна, информационна същност. Проблема не е, че мислим прекалено много за едно нещо, а начинът, по който мислим за него. Как като усилим фокуса да напрегнем нещо да стане, ние се затваряме. За да разберете как действа енергетиката, ние сме съставени от атоми, модели, клетчици. И, примерно за клетка да кажем, ако една клетка, както примерно на камера или фотоапарат, като се отвори влиза светлина, като се затвори става тъмнина. Когато дигнем вибрацията и активността, отваря се тази бледна и потока минава през нас. Когато навлизаме в потока, бледната се засвира и този поток, тази активност спира. Се задвижим. Изведнъж се отварят тези същности, навлиза този поток, тази енергия, тази нея. И когато започнем да работим над собственото си осъзнаване, над собствената си ритмика, на бързи, на бавни песни, движение, медитация или планировка на деня, пак е една медитация, много прагматична. Да почнем да прагматизираме различните изкуства в дейностите, да вкарваме момента на игра, момента на спортен хъс в работата си, да вкарваме свободното време в работното, като начин на мислене, като начин на отношение, като начин на реакция. Този начин да реагираме, да мислим или да виждаме работата си като леко състезание на този хъс. Лека игра, да не се вземе прекалено сериозно, да може да губим с усмивка, да продължаваме, да се изправим. Тогава ежедневието или ежедневната рутинна, постоянно повтаряща се работа, тези енергийни модели, която тя произвежда, ще почне да ни дава адреналин, ще почне да ни дава енергия, която да ни храни. Да ни храни с жизненост, с страст, с жажда за живот. Почнем да правим нещо. Дейността, която вършим с чувство, с емоция, с усмивка. Почнем да вкараме нещата, които овладяваме от различните практики в самата си работа и ежедневие, те почват да се интегрираме и започваме да добиваме този философски поглед, който много хора виждали се така застават сериозно, аз се занимавам с това, изучавам какво си и гледат сериозно някакви философии, четат какво си дълги години и се получава едно изгубване в ума, изгубване в нещото, което ти мислиш, че много напредваш, а си изгубваш, че изгубваш радостта. Това е единственото нещо, което губиме, което ни липсва от всяко нещо, което правим. И целта на всяко нещо, което правим в някаква степен е радостта, да изпитаме тази радост. И когато ние сме стигнали преди да сме тръгнали, се радваме преди да сме спечелили, ние тръгваме от финала с 200, започваме да се справяме с проблеми, дейности, ежедневности с един хъс, започваме от съня, ставаме с друг поглед, с друго усещане, с друга динамика, с
друга енергетика посрещаме всяко едно нещо в нея. Защото осъзнаваме, че ако подходим по един начин, всяко действие е противодействие, привлича още и още от същото. Какъв е ефектът? И когато осъзнаваме, ако мислим по един начин, дори много хора да казват позитивното мислене, води до много отрицание и някакво, че не се случи това, което мислим. Просто защото сме изостанали в позитивните действия и действията, които ни водят към тази цел, това, което желаем, тази същност, която събира тези различни сили, физическа, емоционална, ментална, говорна, речева. И цялото това нещо, когато се занимавате с... Има такава практика, която развива тези сили, повярвайте, много съзнато и всеки, който дойде, това, което ще усети, ще изпита в себе, ще осъзнае, в никаква друга практика няма да види в толкова целетност, богатост, събраност, интензивност във всичките му фази от нула, екстаз, покой, във всичките му проявления навънка, навътре, в самото тяло. Няма, не? 2 минути. И така, да кажем нещо, с което поне да имате много усмивката, всички знаем, усмивката много е говорено, но много съм чел, много практики съм практикувал, за да създам нещо такова, което го няма света. И съм разбрал, прозрял, че усмивката е най-голямата магия, най-силното нещо, което притежаваме като оръжие, съзнателно да го правим, за да променим съдбата си, да променим реакциите си. Физиката, астрал, ментал са свързани. Когато задържим усмивката, дайте да направим едно упражнение, така да се раздвижим, усмихваме се леко. Усмихваме се още повече. И още повече. И задържаме. Леко отпускаме.